И когато Господ му каза, и той побърза да слезе и прие го с радост. И като видяха това, всички роптаеха, казвайки, при грешен човек ли влезе да преседи? А Захей стана и рече на Господа: Господи, ето, от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак съм ограбил някого, връщам му 4-кратно. Ето промяната на Захей. Ето обръщането на Захей на 360 градуса. Вижте, вижте един човек сребролюбец, един човек, когато обичаше парите, един човек, който обичаше да мами народа. Но вижте промяната как дойде в този дом. Когато лично Захей каза на Исус: Господи, ако съм мамил някой или ако съм ограбил някой по някакъв си начин, забележете къде е промяната. Връщам му го 4-кратно! Халелуя! Връщам му го 4-кратно! Ето това е промяната и призванието на Захей. Връща се, изкоренил от себе си сребролюбието, изкоренил от себе си стария начин на мислене, стария начин на измамничеството. Той стана вече друг човек. Исус каза: ето, дойде спасение в този дом, защото и той е Аврамов син. Вижте, тази промяна трябва да идва и в нашия живот. Тази алчност трябва да го махаме от нашите очи. Тези показвания с пръсти трябва да ги забравим. Защото така по този начин няма да наследим Божието царство, брати и сестри. Захей е един пример за нас. Той забрави сребролюбието, забрави какво са парите, забрави какво е измамничеството. А каза на Исус: връщам, ако съм измамил по някакъв начин някого, връщам му 4-кратно. Вижте, брати и сестри, не искам да ми се сърдите, ще ви дам един пример. Значи, виж, той връща 4-кратно тези пари, ако някого е измамил или някого е излъгал. Мислите ли, че в пещера младите момчета и младите момичета, като са пенсионери, ще връщат ли тези пари? По този начин ще бъдат ли спасени такива хора? Аз не вярвам да бъдат спасени. Ти, пастор, нали? Защото това е измамничество, защото това е бирничество, защото това е грабване, измамничество, алчност, лъжа, проклятие и тем подобни работи. Вижте, а Захей, това сребролюбие изкорени от себе си всичко, обърна се на 360 градуса и връща това нещо, дето е ограбил някой или измамил някой 4-кратно. Да не би нашите брати и сестри от пещера това нещо, където са измамили, ще го връщат ли? Няма да го връщат. Ако го стегне закона, ще върнат. Бога да благослови, сестра. Ама закона е Исус Христос? Не знам. По-надолу Библията ни казва: днес стана спасени на този дом, защото и този Аврамов син, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Вижте, погиналото. Значи, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Така ли? Здравият човек има ли нужда от лекар? Няма. А болния? А болния си има нужда от лекар. Нашият лекар, нашият спасител, нашата истина е Исус Христос, брати и сестри. Защото Библията ни казва: вън от мене сте мъртви. Вижте, забележите хората вън от света, защото всеки човек
човек, всеки брат, всеки сестра беше от света. Не да казва, ония до вчера там така е направил, не знам ли си какво и така. Значи, вижте, по този начин вие съдите сами себе си. По този начин вие не можете да наследите Небесното царство. Значи Бог, когато има план с един човек, Бог, когато го призовава, няма отърваване. Значи аз се радвам, че аз съм единия от тях, че Бог ме е призовал, че Бог ме е променил коренно. И аз виждам духовно, брати и сестри, не както преди. Не знаете къде ходим. Ние мислихме, че ходим, дори може да ходим по да летим, но много е важно къде ще паднеш. Ние мислихме на времето, че може да купим всичко с парите си. Не. Суета на суетите, гонени на вятър. Но това е друго нещо. Да не зализаме от темата. Тук е ска работа. Вижте, от другата страна на Библията, Евангелието на Йоанна, 10 глава, 9 стих. Аз съм вратата. През мене, ако влезе някой, ще бъде спасен. И ще влиза, и ще излиза. И паша ще намира. Крадецът идва само да краде, да открадне и да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Забелязахте ли нещо в тези стихове, брати и сестри? Вижте, ще го прочитам още един път. Аз съм вратата. През мене, ако влезе някой, ще бъде спасен и ще влиза и ще излиза. Има паша и ще намира. Вижте, аз съм вратата. Ще влезе и ще излиза. Брати и сестри, отворете тази врата. Не бъдете с закоравени сърца. Вратата е сърцето. Отворете си тези сърца, за да може Бог да направи вътре обиталище във вашето сърце. Амин. За да може Исус Христос да живее вътре във вас. За да може Исус Христос да прави чудеса във вашите семейства. Вижте, по един или друг начин Исус Христос прави велики чудеса, прекрасни чудеса в нашия живот. Но ние това не го усещаме. Знаете ли как не го усещаме? Забележете, когато спите през нощта, какво става с вас. Усещате ли някъде къде се намирате? Не. Мъртви сте. Сутринта кой ви отваря очите? Исус Христос! За да може да видите светлината и виделината, да прославите Неговото име, защото Той заслужава, брати и сестри. Защото Исус Христос по-добре знае утрешния ден от теб и от всички нас какво ще стане с теб. Но амено рома съм залага притеснемена, палетхара сука кера, спалете се те досадки и канаска курку и така нататък. Оповавайте всичко в името на Исус Христос. Исус Христос е пътят, истината и живота. Бог да ви благослови, брати и сестри, да ви благослови в името на Исус Христос. Ето се Бог да го благослови. Бог да те благослови, брата Васко. Наистина, чухме нещо много прекрасно. И ако се дадем една сметка на това слово, нали, това е една равносметка на това слово, че много хора са призвани, обаче малко са променените. Истина ли или не? Нали? Защото вижте, не те прави това християни, когато идваш на църква. Това е един добър пример на един много добър брат. И той продължаваше и казваше малко по-надолу, ако се затвориш в един гараж, това не значи, че ти си кола. Нали? И идвайки на църква не значи, че това си християнин. Промяна в твоето сърце. Промяна в умът. И ще бъдеш благословен, нека Господа ни благослови.
Следващия брат, на когото искаме да дадем възможност да го слушаме, това е брат Асенчо, малкия. Заповядай, брат. Има брат. Слава на Бога от 5 години. Аз казвам здравейте на всички и нека Бог да благослови всеки един от нас. Значи аз няма да се отдалеча от словото, което брат Васко е проповядвал. Неговото слово за бедникът Захей това е, че само няколко дни преди разпъването на Исус Христос тръгна по градовете и селата, за да може всеки един, който го види и все още живее в грях, да се кръсти в него и да бъде спасен. Затова дава примера апостол Лука, дава примера с бедникът Захей, как един бедник с толкова сребролюбово сърце, но когато видял Исус Христос, сърцето му се преобърна. И словото, което иска да ни каже, ако днес някой от нас са като бирникът Захей и Исус минава точно сега покрай всички нас, защото аз вярвам, че Той минава. Той е покрай нас. Поканете го във вашия дом. Поканете го във вашите сърца. Защото Исус казва, че Святият му Дух е храм в нашите тела. Нека направим обиталище за Него. И това, което е бирническо в нашите души, бирническо в нашите тела. И ако живяхме до сега като Захей, нека повикаме Исус, защото Той минава. И нека Той да ни промени. Амин. Ще прочита това, което искам да ви кажа. Няма много да навлеза навътре, защото много нашите брати и сестри Бог днеска ги призова да могат да говорят това, което Бог им е дал. Искам да ви кажа, че в ранната църква, когато Бог се възкреси от мъртвите и оставя зад себе си ученици, това бяха апостолите. Знаем за 12-те, единият е предал Исус Христос, но Бог след това по пътя за Дамаск избира своя 12-ти апостол, апостол Павел, който да запълва мястото на Юда Искариотски. И много от братите и сестрите по това време в ранната църква са последвали апостолите, за да могат да чуят благата вест от тях и за да могат да поддържат учението за Исус Христос чрез апостолите. Те са ги подкрепили с пари, като продаваха своите имоти, като продаваха своите къщи дори някои, и като са продавали говеда, телета и така нататък, ще го кажа по-подробно, овце, ниви и всичко това, за да могат да поднесат тези средства пред апостолите, за да подкрепят Божието дело, за да подкрепят Божието учение, да могат апостолите да благовестват по света. И между тях имаше едно семейство, което единият мъжът се казваше Анания, а жената Сапфира. Не ви проповядвам, а ви уча. Това не е проповядване, а учение. Просто ви уча в живота си, когато даваме някакво обещание, в живота си, когато обещавам пред Господа и когато казваме, Господи, ще изпълня всичко в Твоето име, аз обещавам, че ще те следвам, аз обещавам, че моята кола, моят дом, моите пари, моите финанси, моят дом е за Тебе, а всъщност понякога много от нас забравяме за обещанията си. И искам да го споделя всичко това с вас. И ако някой от нас живее по този начин, нека се обърне. Нека се обърне и да се покае, нали, за да може Господ да ни прости и да можем да го следваме. В Деянията на апостолите, 5 глава, Новия завет, Деянията на апостолите, 5 глава, казахме вече, че много брати и сестри, които следваха апостолите, като апостол Петър, апостол Павел, следваха ги и ги подкрепиха финансово. Но имаше едно семейство, мъжът се казваше Анания, а жената Сапфира. Защо ви повтарям?
защото знам, че ние ромите малко сме